Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как да направите малки симпатични баклавички с шампастък. Нужни са ви фини кори за баница. Сложете няколко листа един върху друг и ги нарежете на 4 ленти. За всяка баклава е необходима двойна лента. Намажете с малко стопено масло и двете страни. В края сложете по една пълна чайна лъжичка смлян шампастък. Завийте лентата 2-3 пъти, а свободния край надиплете с пръсти на хармоника. Намокрете пръстите си с малко студена вода и прищипете двата края. По този начин направете всички ленти. Подробната рецепта може да прочетете в сайта ми, следвайки линк връзката в описанието под видеото. Подредете баклавичките в кръгла тава, като започнете от края. Оформете нещо като розетка. След това намажете баклавата с останалото стопено масло. Изпечете я в предварително загрята на 165 градуса Целзий фурна с вентилатор за около 40 минути. След като я извадите от фурната, я оставете да изстине напълно преди да я залеете с сиропа. За сиропа са ви нужни захар, лимонов сок, вода, ванилия и лимонова кора. Смесете заедно всички продукти и разбъркайте. На тих огън сварете сироп за 5 минути. Оставете го да изстине до леко топло и отстранете лимоновите кори. Ето я, златиста, хрупкава и неустоима. Залейте изстиналата баклава с леко топлия сироп. За разкош поръсете с малко смлян шампастък. Непременно оставете баклавата да се напои добре поне един ден преди да я сервирате. Надявам се, че рецептата ви е харесала. До нови срещи и светли коледни празници!